Добър ден на всички! Аз съм Чичо Ви Манчо и това ми е първият епизод на майсторския влог, който мисля да правя. Доста време се чудех дали да го правя изобщо, но пък викам защо не. Пиеме кафенце още, часа е 9:25, късничко е малко, но така е. Докато оставим детето на училище, докато дойдеме, докато се оправим и си стана никото време, как се вика. Почваме работния ден. Каква ми е идеята с този влог? Просто ще показвам част от моя ден. Какво правиме, как го правиме. И общо взето нищо ангажиращо. Като не искам да натрапвам, че съм най-добрия или че ги правя нещата си всичко както трябва да бъде. По-скоро ги правим както трябва да бъде и по-точно казано дорако устойчиво да бъде. То проблема е, че нямаме регулация. Когато имаме регулация на бранша, тогава вече може да се работи по някакъв стандарт и да кажеш, ето ти не работиш по стандарт. В момента като нямаме стандартизация, всеки работи по въображение и по усмотрение. Така, тук какво представлява обекта? Тия бани бяха всички така на тухла. Измазахме стените с вароциментов, направихме замазка, сифони, наклони. Онзи ден сложихме структурата за вграждане, трябваше да преместим този душ. Този душ го преместихме, обаче не стана малко. Кривичко дойде тук, но някои пъти такива неща се случват. Та преместихме този душ, понеже клиента си е взел смесител, който е с нерегулируема пръчка и тя е точно 105 см. 105 см е самата пръчка, душа беше на 1 метър и като сложиме и пръчката, питата щеше да ни дойде на 2 метра и 4-5 см, което е ниско. Спрямо стандартите е ниско. Трябва да бъде нещо от сорта на 2,20. Затова сме дигнали душа на 1,20. Смесител ще бъде на 1,20, за да може питата да дойде където трябва. И затова се наложи да преправим. Вижте сега колегите какво са правили тук. Тук беше самото УКБ. Значи влиза ППР FIT 25, продължава към FIT 20 УКБ и пак тръгва към FIT 25. Не знам каква е логиката от тук насам да сложат FIT 25 пак. Просто му осложниха тук, че трябва да слагаме муфи, преходи, омалители и общо взето безмислена работа. Но както и да е, тук също сложихме глави. Тук трябва да направим една предстенка, защото това е бетон, няма как да вкупаем тръбите бетона. И ще направим една предстенка от гипс картон. И тук остана да затворим и структурата. Ето как сме я подвързали с твърда връзка. Онзи ден гледах едно клипче на колегата Филип Филипов. Беше качил някой майстор как беше монтирал структура, мале направо това човек е за затвора, определено. Долу с мека връзка, горе също с мека връзка тук, нещо нагревал някакви колена, тук беше нагревал някакви колена, ужас, просто тия. Та монтирахме структурата, тествали сме водопровода 48 часа, нямаме течове, нямаме капки, така че може да затваряме и да замазваме. Днеска това ни е работата, тази баня, да затворим с гипс картон, да замажем и това нещо, за да може да съхне, иначе тази баня ще бъде цялата с микроцимент. Ще правим цялата с микроцимент.
Така че тази дупка трябва днеска задължително да я замажем, за да може евентуално за следващата седмица по някое време да може да изсъхне, защото микроцемента не търпи такива влаги. Трябва основата да е супер суха. Това е обекта, това е Венци. Чакай да ви запозная с Венци, моя верен колега. Обекта е в пократително състояние, разхвърлено, но това са съвсем нормални неща. Когато работиш няколко процеса, както е сега в случая банята, имаш водопровод, имаш гипс картон, имаш мазилки, имаш кабели, имаш какво ли не и нормално всичко да е разхвърлено. Като свършиме сега с банята, ще си наредим и ще подредиме инструмента. Ево и ВИК-то как е разхвърлено. Понеже вчера търсихме още едно коляно, ни трябваше и го изсипахме тук за по-лесно. Това е холчето. Това е холчето. Тук ще правим една саморазливка на хола и той ще бъде с микроцемент. Стените няма да ги шпакловаме, клиента иска да останат така, харесва му по-грубо. Ще си прави той някакви декоративни мазилки или там, не знам какво върху тях. Аз мисля, че е добро решение. Ще спести доста пари от шпакловката. А сега дали ще се получи добре, вече е въпрос на личен избор и на вкусове. И имаме още една баня. Тук също сложихме един сифон. Това ще е мокро помещение. Сложихме един сифон с суха клапа. И тук тази баня, тя беше в същото положение, пак натухла, без замазка. Изградили сме. Тук имаме нещо по-специфично. Тази структура, която е на 90 см. Структура на 90 см. Тук ще правим плот. Плот и ще вграждаме мивка в плота. Ще стане много яко. Ще се опитам да ви покажа всичко как ще се получи. Тавани също трябва да правим. Имаме тавани от гипс картон. Тук трябва да преработим водопровода. Тоест няма какво да го преработвам, просто ще сложим едно ОКБ за гипс картон и това цялото ще трябва да затворим пак с картон. Имаме два куфара, вътре ще остане стена, която е по-навътре. Този бетон най-вероятно ще го мажеме и него, но това като направим плота и куфара и ще видим докъде ще го измажем и него. И общо взето това е като за начало. Сега какво правим тук? Какво правихме тук? Сега, трябва да почнем с картоните. Първо, изолация. Да наредим на тръбите изолацийка. Първо тествам да видя. Ще имам ядове с тази камера, нещо много ми загрява. Най-вероятно ще трябва да купувам нова. И загрява и изключва. Да не кажа, че и батерията не държи много. Но, включвам се да кажа, че с клиента се чухме и решихме този целият куфър да бъде без ниши. Първо ще му излезе по-бюджетно, да не изграждаме ниши. Второ, някак си ми се струва, че ще стои по-готино. Сега не си налагам аз мнение, но просто съм длъжен, понеже тук няма проект банята и проекта го мислим в движение. И затова съм длъжен да, като имам някакво съмнение, да го споделя с клиента, вече то да си реши. Той реши, че това ще е цял куфър и тук евентуално тази стеничка ще вземем примерно от IKEA, такива има готини малки шкафченца като прозорчета. Мога да ги накачим тук по стената и да декорираме там с някакво цветенце, ще стане много готино. Като душ зоната тя ще е затворена. Сега някой ще каже влаги такива неща. Когато банята се използва правилно, бърз душ, вентилатор работи,
влагата не пречи на нищо. Така, тук сложихме този профил, сега ще сложим тоя, трябва да сложим 2 или 3 CD-та да подсилиме, тук все пак ще има мивка. Ще подсилиме тук малко. И да затвориме този куфър, ще затвориме и този. Тук само не го измислихме къде ще бъде вентилатора, но за клиента няма значение къде ще бъде. Най-вероятно ще си го издам. Тук ще го сваля малко по-надолу и ще си го издам директно в тръбата, да не правим излишни чупки. И общо взето това е. Спирам камерата, за да работя. Евентуално ще се включа на малко по-късен етап, за да видите докъде съм стигнал, че времето напредва и имаме доста работа да свършим днеска. До след малко. Почти го затворих и засетих да снимам, ама тя камерата се зареждаше така или иначе. Сложихме първи пласт, сега ще сложим и втория. Часът е 1:10, абе нищо не сме направили днес. Да видим къде ще до кабела. 78 и 52. Дълги разбитки. Подготвя са ги. Даваме ли това ще вземеш? Ами... Ето какво сега? Нямаме дълги. Ние ги връщаме. Дойде доставка на материали, половината неща не са това, което искам. И последно време взе да зачестява това нещо. Няма хора, няма кадърни хора, които да ти изпишат правилно и да ти натоварят правилните неща. Направо кошмарно вече ме мръзна. Не знам, може би следващия етап е да отворим склад за строителни материали. Не знам. Не знам. Мини от тази страна да го кажеш. Бутни малко? Ай. Ай, се казва. Добре. Ай, така да излезе. Така ли го искаш? Ще кажеш. Хубаво. Улепни така. Още. Нали също? Тук трябва да е различен размера. Бей го в двата края замери. Въпрос, защо долното парче? Защо долното парче не е с еднакъв размер? Въпрос към всички вас. Ну що?
И се поръчахме дълги рапитки на Knauf или на Wirth. Те ни докараха най-обикновени. Аз не ги харесвам, шибани са, скапани са. И сега трябва да ги връщаме, да ги сменяме и имам 40 рапитки. И не мога да завършим днес. Нощчето. Си свалих часовника. Не замина. Сваляй, докато си сетил. Здравей. Мамка му. Трябва да си взема един. Работа ли ще? Така. Айде сега долното парче. Хора направя венци. Айде да видим какво направя. Много плътно пак си го заряза. Много дълго. Да се пием само. Да са пиони. Да се нариш това. Че криво стена. Кой е омазал така криво? Как беше обаче? Точно така. Сега. Четиридесет 53, не така беше. 43-53. И беше на 62. Аре. Готови сме, хора. Какво сме готови? Не знам, куфара го затворихме. Това го измазахме. Тази стеничка направихме. Трябваше и тавана да пуснем, ама няма време, 2,5. Не може да дупчим. Нищо не мога да правим. Така че зачистваме и ще отидем до разни магазини да си набавим малко инструменти и материали. И утре действаме с пълна сила. Този таван най-вероятно ще го оставим за момента и ще направим. И тук трябва да направим едно таванче. Ще
почнем първо с него и за да може след 2 часа тук да сложим тази структура и малко водопровода да поправим и се надявам в петък да може да затворим и тази стена. И де факто ще останат само таваните, ама тия тавани не ни пречат в момента, че ги няма, защото ние трябва да шпаклуваме сега всичките стени с мрежа. Тавана няма да бъде с мрежа, така че не ни трябва много тавана. Идеята е тук да изпратим колегите, двама колеги още, да шпаклуват с мрежа, докато ние действаме по другите задачки. Това е за днес. Ако гледате това видео, най-вероятно съм го качил. Не най-вероятно, ми съм го качил. Чуда се, ще го прегледам вкъщи, да видя какво съм снимал, дали е звука окей и така нататък. И ще преценя дали да го кача. Но най-вероятно ще го кача. Сега, тук изглежда, че сифона не е центриран точно в душовото пространство. Де факто е така, но като се сложи тук на стената паравана, защото най-вероятно няма да е плътно до куфара, като се сложи паравана и ще се осредни вече в душ зоната. И всичко ще си бъде на мястото. Това е за днес. Айде се обличаме и да тръгваме. Това нещо ще го чистиме в петък. Да. Нека да е така, поне знаем кое къде е. Хайде!